Решението за увеличението, което ще влезе в сила от 1 септември, е в изпълнение на програмата на правителството за двойно увеличение на учителската заплата до края на мандата му. В проекта се предлага и увеличение на процента за диференцирано заплащане от 3,5 на 4%. Очаква се и подписването на анекс към колективния трудов договор в системата на образованието. През следващите 3 години ще бъдат предоставени допълнителни средства, такива са заложени в одобрената от правителството средносрочна бюджетна прогноза за периода 2018-2020 година в размер на 330 милиона всяка година. Просветният министър Красимир Вълчев потвърди ангажимента на правителството да провежда политика за поддържане на средната учителска заплата над средната за страната. Целта е да се мотивират младите хора, които да влизат в учителската професия. Заради неравномерната възрастова структура, която имаме в системата, годишно в пенсионна възраст навлизат два пъти повече учители, около 5000 души, отколкото ако имаме нормално възрастово разпределение на учителите. Това е заради факта, че по-голямата част от учителите са на възраст над 50 години, т.е. предстои до 10-12 години да навлязат в пенсионна възраст. Министър Вълчев заяви още, че ще бъде предложен механизъм за диференцирано и по-високо финансиране на училищата в малките и отдалечени населени места в Северозападна България, Родопите, Странджа-Сакар, но и в малките и отдалечени общини също. Предвижда се допълнително възнаграждение за учителите, които ще се занимават с ученици, за които българският език не е майчин.